Здравейте на всички, аз съм Доловем и добре дошли отново в моя канал. Днес ще играем Fortnite, обаче на PlayStation 5. Изиграх няколко игри, да видя дали си спомням нещо, понеже последния път, когато играх последно, беше на PlayStation 4 и то беше супер отдавна. Обаче съм изгубил супер много форма. Даже искам да пробвам, сега съм сложил Simple Edit, мисля, че така се казваше функцията, в която автоматично ти се едитва нали, фигурата, в смисъл стена или стълб и така нататък. Автоматично, сега ще видим как е. И трябва да я поразуча, но в началото може би ще съм супер слаб. Надявам се с времето да се постегна малко и да задобрея. И така, ще се включа, когато вече зареди играта. И така, ето ме отново сега. Да видим да си изберем някоя местенце, където да скочим. Играем OG картата, понеже на новите карти нещо... Те що ме убиват тук на OG, на новите карти, дето не знам и нито едно оръжие, край. Плезен парк като за начало. Така, да видим сега. Къщата, на която си скачах. Най-често скачам на тази сивата къща тук. Сега ще видим. Позабравял съм доста играта. Преди бях много добър на PlayStation. Много добър, силно казвам, обаче се справях сега. Да, тая къщата. Обаче сега нещо съм забрал, доста от контролите бавно едитвам, даже затова се сложих това Simple Edit. Поправих някои настройки, обаче не знам. Който игра от PlayStation знае, че е по-сложно. Нали, за прицелване и стреляне горе-долу окей, ама за едитване и тия неща малко е тегаво. Така че хората, които играят на PlayStation, браво, наистина сложно е да се научиш да играеш на PlayStation. Така, оп, мисля това да изпием. Така. Между другото, в коментарите може да напишете от кога играете в Fortnite, кой сезон, играли ли сте на PlayStation, играете ли на PlayStation. И така. Очаквам да имам много фейлове в началото, да не мога да направя нищо. Така че ще е страшно. То клекна. Май, има някой. Сега ще му убият. Не. Добре, човек. Верно ли? Да. Дали е добра идея да се занимавам с това? Не е много добра идея. Даже е ужасна. Играем си сега с райфъл битка. Да видим кой е по-добрия рай. Все тая. Изчезваме, че това ще ни щупи от бой. Ракет. Кой е това? Уоу, откъде я пусна това, бе? Бягай. Не. Май е доста лоша идея, че скочих тук. Така, като няма много интересни моменти, сигурно ще прескачаме напред във видеото. Охо, този приятел там не е добре. Дали ще умреме сега или после сета. Важното е, че все някога ще умрем. Ама не са. Може да малко. Мале. Ау! Мале, браво, първия кил. Само моля по-бързо, защото другите чуха, че вече някой си замина и ще дойдат веднага. Тръпвам. Добре. Може би ще се върна, като стане нещо по-интересно. Сега ще пофармя малко материал. Там видях един. Опа. Ето. Опа. Ето ги. Там са, двама се бият. Единият е там. Ето го. И трети има, значи не е добре да се занимавам с тях освен.
при 3, аз сигурно ще изгоря. Колко добре го изиграх това направо. Добре, защо съм толкова крив с този снайпер? Аз по-добре го оставя този снайпер и да не се занимавам. Тук има някой. Какво стана? Летиме в оградата ли? Не. Той е про. Така като гледам скина. Колко се умен. Както и не. Сега ще ни изчупи то. Ще ни изчупи от бой. Ми се вижда така. Той се крие. Не се крие. Добре, изчезваме. Изчезваме, че ще си заминем бързо тази игра. Отново казвам, в началото ще съм супер слаб, даже и по-натам може би ще съм слаб. Надявам се за добре. Добре, ще се върна. Няма да се връщам, върнах се вече. Бързо, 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 бързо. Ау! Не. Къде си? Къде си, бе? Вау! Първа игра не е добре. Не е добре положението, супер зле. Както казах, връщам се, когато влезем в втората игра. Вече сме втора игра. Скачаме към Tomato Town. Мисля, така се казваше града. Ей там. Така, да видим какво ще направим втората игра. Малко ми се мисля, че нищо няма да направим, ама по-скоро аз нищо няма да направя. Но да видим. Между другото, казвайте отдолу в коментарите, ако искате да пробваме някоя друга игра. Понеже аз съм замислил няколко игри, обаче все още се чудя коя да избера от всичките. Да е като са смисъл за някаква поредица, понеже Fortnite не знам. Ако искате, пишете в коментарите дали да продължавам Fortnite на PlayStation, понеже така като гледам май няма да е много интересно, само умирам. Да. Окей. Изчезваме. Бягай с всички сили. Ще умрем. Няма да умрем. Изчезваме. Мале. Хилове няма ли бе? Аз съм твърде добър за това. Имам бе. Чакай. Да ударим един хил. Добре, защо аз само от са някакви SMG-та имам? Те имат помпи. В смисъл, нали, аз разбирам, че съм супер добрия. Шегувам се естествено. Даже има и корона някой. Тия корони, между другото, не знам каква им е идея. Не, изчезвай. Бягай. Добре, ако оцеля, още малко ще е добре. Между другото, в коментарите може да кажете, ако някой знае каква е идеята на тия корони, защото аз не съм играл отскоро и отиваме към трета. Отново съм тук, трета игра, добре, да започваме. Скачаме в Fatal Fields, мисля, че се казваше града. Ето този там. Миналата игра изобщо не провървя. Не, просто аз малко се отчаявам, даже се чуя дали въобще да го качвам този клип. То... не знам. Но пък, може би е забавно да гледаш как някой нищо не може да направи. Не може да оцелее и 5-6 минути в една игра. Сигурно е забавно, да. Наистина. Къде да скочим? Голямата къща, обаче пък другите не знам. Падаме. Не. Така. Да видим сега, тук няма хора. Поне не видях. Между другото, давайте съвети в коментарите някакви, нали, за sensitivity или не знам, понеже аз гледах сега, ама нещо да съм окей. Как да стана по-добър, например. И да.
Пишете в коментарите дали сте играли, от колко време играете. Коя може да е следващата игра да пробваме на PlayStation 5. Понеже Fortnite не знам. Ако искате да продължим с поредицата на Fortnite PlayStation 5, не мога да играя. Може да ударите един лайк и да се абонирате за канала за следващи видеа, да не изпуснете как умирам на Fortnite. Най-добрият играч. Здравей. Не дай здравей. Дали да се занимавам с това? Той е силен. Бе, колко е силен, не знам. Ще го правим. Не. Добре, това беше много хубав кил. Между другото, това беше най-добрият кил до сега. Браво, бе. Той човека, между другото, не беше зле. В смисъл, добре си играеш. Така. Между другото, аз започнах и играта от съвсем от начало, понеже на PlayStation 5 нямах профил, нали, в играта и директно от начало я започнах. Така че да, всичко е все едно никога не съм играл. То си личи, както по геймплея се подразбира, че не съм голямо про. Но сме тук да се забавляваме. Да. Аз колко мога да играя, ще се науча, надявам се, ако не, живи и здрави. Преди може горе-долу. Не съм казал, че мога да играя супер много, но можех да имам поне 3-4 кила на играса и това нямам. Така че да, добре, ще се върна, когато стане нещо интересно. Оу. Това е добре. Добре си, приятел, ще моля... Няма да се правим на толкова добре. Няма да се правим на толкова добре. Това беше грешка, между другото. Без исках, сложих на кирката, не беше нарочно. Беше без иска. Обаче някой стрелна ли от някъде? Така ми стори. Добре, няма никой. Ами... Добре. Не е добре. Мале, каква глава му отнесох на тоя. Приятеля ме видя твърде отблизко. Той даже не можа да ме фокусира. Не бе, какво правя? Сега малко про-билдинг, да се хилнем. Сега да видим как беше сега. Не. Между другото, мога да кажете в коментарите дали да сменим билда, да не е на Simple Edit. Мисля, така се каже, че това с едитването. Не съм усвикнал още и съм доста зле. Ще пробвам още няколко игри. Но в коментарите може да кажете дали е полезна функцията или по-добре да изключа и да се науча да едитам както трябва. Понеже не знам, за сега не виждам, не съм играл в смисъл супер много време да знам дали е полезна функция или по-скоро да си залагам на това да се науча сам. Но може в коментарите да кажете дали я ползвате. Не. Това е маскар. Мале. Какъв съм... Мале. Доджнах някакъв снайпер дар. Охо. Дайте да изчезваме. Да не ни на барата на къс пас, че... Какво направи? Това между другото беше много яко. Това беше супер яко. Сега ще е яко, ако не ме оцели в движение. Окей, презарежди. Браво бе. Страшен съм. Сега ако не ми отнесе главата тук долу, ще е добре. Окей, продължаваме напред. Ето го бе, нашия човек е там. Идва. Той видя, че сме слаби и сега ще дойде да ни чупи. Стига да. Аз пък къде се заврях тук в това Dust Divot. Това е някакъв кратер тук. Баш на най-хубавото място отидох. Ще ударя един медкит, няма да е много правилен избор, обаче не ми се рискува да ми отнесе тиквата на там. То удари ме главата, всъщност съм приключил курса на... Сега дали да го използвам това или да си тръгна тихичко, май ще го рискуваме с тихо тръгване от
десния фланг. Така. Бягаме по десния фланг и се надяваме да не ни види. Ще види ли ни, ще ни види и сметката. Това там горе, това ли? Не, това е това. Мале, колко съм слаб. Добре. Така, живи сме 18 човека. Браво, тази игра задържах. Не съм умрял още. Да, тъмън го казах и сега ще ме ликвидират. И ще си отида. Дали си заслужава? Не си заслужава. Не съм толкова добър. Той ме видя, май. Не ме е видял. Окей. Сега тук... Окей. Добре. Продължаваме да оцеляваме. Чуя се как да го кръста този клип. Fortnite оцеляване или не знам. Трябва да измисля нещо. Ще измислим. Ако оцелеем. Там има един рифт. Има и човек. След това, дето е най-отгоре, му е най-добре между другото. Мога да стреля, да снайпва, да прави като ще. Какво правя, бе? След това човек ще ме снайпне, нали? Ще ме снайпне си, ще се опита поне. Или ще му се и получи. Да бъда ли гаден? Да бъда ли... Няма да бъда гаден. Ще бъда гаден. Много съм зле, много съм зле. Това беше най-глупавото решение, което мога да направя. Да се сбия с протата тук. Да. По-глупаво решение няма, ама аз имам страхотно измислен план за бягство. Така. Изчезваме преди да са ни щупили от бой. Така. Бягаме. Открихме нова локация. Tilted Towers. Позната локация. Доста позната. Там почти никога не тръгвам жив от града. Така че ми е доста добре позната. Охо. Дали ще успея? Какво направих, бе? Дали да се заяждам? Понеже много дълго оцелях, ще пробвам да се заям с някой, защото пък само едно лутане целият епизод едва ли ще... Да. Те ще дойдат 16 човека. Аз разбирам, че привличам много хора така около мен, ама... Къде отида, бе? Оп. Какво правя? Нищо не правя. Добре. Връщаме се, когато стане малко по-интересно. Тук ми ще стана доста интересно. Уоу, аз тъмън щях да кажа, тук около нас има... Това е голяма грешка, която направих. Какво правя, бе? Тъмън щях да кажа, връщаме се, когато стане... Върнахме се, когато стана по-интересно и то... Стана. Къде си, бе, приятел? То ще дойде от някъде. Просто го усещам, че е някъде тук. Вземи минитата. Охо, той приятеля нещо си хила, бе. Какво направих, бе? Много съм добър, бе. Мале. Между другото, в момента направо припад. Мале, помисли, че това запали нещо. В момента припадам от страх. Притеснение. Изобщо не е добре положението, между другото. Няма да лъжа. То се и вижда. Уоу. Здравей, приятелю!
Охо, хванах ли те, бе? Мале. Идва някой. Аз не се шегувам, идва някой. Хора, идва някой. Мале, щупиме и той и аз се начупихме двамата. То приятел ще скочи, май ми се струва. Мале! Майко! Между другото, този епизод много кръстиме човека, който не мога да играе, показва как се играе. Окей, супер добре стана това. Супер добре стана, само че нашия приятел не видях какво ми носи. Какво ми носиш, бе, приятел? Я ми ги дай, бе, приятел. Снайпера между... какво правим, бе? Леле. О, добре, бе. Щом не умрях от високо. Спомням си някои неща. Аз ви казах, че знам как се играе. Горе-долу. Сега обаче, ако не умреме от зоната, това ще е добре. Тук беше много добре. Даже това ще е хайлайта на този клип. С тия двамата приятели. Как се бием във въздуха. С единия се бием на земята, с другия във въздуха. Окей. 3 човека. Ако спечеля тази игра, направо... Точно ще е за клип направо. Това ще е и последната игра, понеже вече... Се изморих. Напрегнаха ме тия двамата опоненти. Моите приятели. Виждам един май. Или не виждам. Май не. Опа! Его, бе. Его нашия сладур. Приятеля. Бе, аз моля, аз не толкова зле, бе. Мале, то ще ми отнесе тиквицата за стойта, гледай. Какво правя, де? Добре, защо не мога да играя? Моля да ми кажете. Само ми кажете защо не мога да играя, защото... Не знам. Сега ще ми види сметката от всякъде. Видя я. Окей. Това ще е всичко от този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да ударите един лайк и да се абонирате. В коментарите може да пишете дали искате да продължим поредицата. Надявам се в бъдеще да стана малко по-добър, понеже сега беше по-скоро едни от най-слабите ми игри, но всичко е с цел забавление, така че ще се видим в следващия клип.